Здравейте хора, тук сте с Clash Royale и днеска ще отваряме честове и малко ще поиграем. Да започнем с малките. $649 голд, 3 геймс, 5 айс спиричета, 7 валкери, тях не ги използвам, 51 скелетос, о, принц, то апгрейд, не го използвам, но 68 голд, 9 елит барберен, сега ги използвам. Пак 67 голд, една москитарка и 9 елит барбериан си, супер. 52 голд, 4 айс спирита, 6 роял джайанта и последния чест. 177 голд, 3 барбериан си, 12 роял джайанта, 14 тесли и 3 москитархи. И ето, отворихме честовете. Сега това е... Сега ще играем. Да видим. Да ги питаме малко хората. Добре, кой използва принц вече? Той... Да, силна карта, но вече кой го използва наистина? Кой използва принц? За Бога, кой използва принц? О, не, ли барберианците. Да ги умножим малко и да печелим играта. О, да. Кое да сложим, кое да сложим? Ай, Сизър ще сложим. Една скелет армия. Да вземем и другата кула. За малко. Защо сложи там майнера? Не го сложи на кулата. Елит барбериан си напред. Какво да пуснем? Това е най-лошата комбинация. Оле, даже стана и по-лоша. Слагат голямата пека, Wizard, балон и след това ми слагат Baby Dragon. Няма как да се спасиш просто. Умира ти кулата. Най-лошата комбинация. Може да се използва и хубави комбинации. Аз не използвам. Бих използвал бойлера, но го нямам. Тази карта е много хубава. Аз съм на 8 арена.
Ана, принц, не го видях. Печелим. Не, равен сме. Сега ще спечелим с малко елит барберен си. И са долу. Ох. Пак... Ай! 29. Това беше много по-добро, хора. Искам този клан чест. Искам легендарка. Имам само 2 легендарки. Едната от тях е Спарки. Другата е... Ice Wizard. И днеска си купих удвояващото клона за 1000 от шопа. Сега ще ви покажа как се правят декове. Не знам коя арена сте. Например, да ви покажа дек за коя арена. За 7. 7 арена повечето, като когато аз играх на 7, използваха принц. Затова е хубаво да, ако имате грейвярд, да сложите грейвярд. Да сложите Хок Райдър, да сложите Скелет армия и Фриза. Ако спуснете, ако кулата ви е, например, на 10 кръв, пък тяхната е на 20, примерно казано, и ако пуснете грейвярд за мъждящо, веднага взимате кулата. Аз най-много искам да имам, честно, Електроизър. Най-много искам да имам бандитката, но не съм 9-та арена, за жалост. И благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!